Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми господа министри, дами и господа народни представители. Последната седмица така беше широко обсъждана защо и дали изобщо смислено да се коментира вот на недоверие на правителството на база на всичките, цялата енергийна политика. Всъщност, цялото отношение на правителството към енергийната политика и към, разбира се, косвено българският народ е причината за искания вот на недоверие. Ние сме енергийно бедна страна по отношение на ресурси. Не е тайна, че сме на предпоследно място по водни ресурси в Европа, само Гърция е след нас. Иначе казано, капацитета ни е много ограничен, именно за това трябва да използваме всичко, което имаме като дадености, като възможност за развитие, нещо, което правителството не прави. Отношението най-вече към директивите, спускани и инициативите спрямо Европейския съюз, ми приличат на отношението на Мария Антуанета, когато ви казали, че хората нямат хляб да ядат и тя ги посъветва да ядат пасти. Ние не можем да си позволиме в този етап да спираме базови мощности при положение, че нямаме развити никакви алтернативи. Именно за това аз смятам, че вота на недоверие е абсолютно смислен, най-малкото, за да повдигне завесата върху всичко, което се случва в сектора и основно политиката на правителството. Най-важно за мен е също така и позицията на правителството вътре в Европейския съюз, отношението към всички директиви. На мен ми побеля брадата в последните 30 години да изчакам да видя едно българско правителство, което може да каже не на която и директива и да изрази позиция на една независима и суверена държава, каквато сме ние в рамките на Европейския съюз. Именно неказването на не и съгласяването с всичко, включително и допълнителни инициативи, е основната причина за искането на този вот на недоверие. Благодаря. Тук ви останал сценария. Днес обсъждаме само върхът на айсберга, а именно унищожението на българската енергетика. Всъщност над върха на айсберга има и малко въздух под налягане, а именно цялата комуникационна стратегия, която правителството си е изградило, за да опита да заблуди българския народ и да обясни, че няма да бъдат затваряни нито мините, нито ще бъде убита българската енергетика, да фокусират, както тук в сценария пише, вниманието върху няколко милиарда, които ни се подхвърлят, за да унищожим индустрия за много повече милиарди. Само че българският народ не е толкова глупав, нито ние сме толкова глупави. Няма как този номер да мине по този начин. Това е на повърхността на айсберга. Под него всъщност говорим за унищожаването на българската държава като цяло, защото това, което имаме в последните няколко месеца, пък и предишното правителство на господин Петков, е един отчаян опит на американците да унищожат всичко, което е останало в българската държава, преди ние българите да вземем властта обратно и да започнем да я градим. Това се случва днес, това се случва тук. И днес Кирил Петков каза, че опозицията нямала решения. Напротив, имаме решения и те са много простички. Нашето решение е да оттеглим териториалните планове, нашето решение е да оттеглим България от зелената сделка, нашето решение е да спрем да плащаме такси за въглеродните емисии, нашето решение е да махнем санкциите от Русия, нашето решение е да започнем да снабдяваме България с възможно най-евтините ресурси. Било то като газ, било то като суров петрол, било то в енергийния сектор. Това е най-доброто решение за България, най-прагматичното решение за България. Естествено, вие нямате гръбнак, съответно не може да взимате такива решения. Но ние имаме и ще дойде момент, в който вие няма да сте на власт. Ние ще управляваме и ще премахнем всички вредни закони, които вие приемате. Ще възобновим проекта за АЕЦ Белене. Надявам се да не сте успяли до тогава да продадете реакторите. И се надявам да не успеете да се скриете до тогава на някой много далечен остров, защото съм сигурен, че целият български народ ще изпита огромно удовлетворение от това,
Това да види как вие сте подложени на справедлив съд и как след това се излежавате присъдите в затворите. Това трябва да се случи в България, за да върнем справедливостта, усещането за справедливост. И вие много добре знаете, че сте поставени пионки. Хора без души, хора без лица, хора без съвест, чест и морал. Рядко ми се случва да съм на място, където да ме е толкова гнус да седя, макар че тук са полупразни около мен. Но историята е колело и то се върти и много скоро вашия край ще дойде. Аз лично ще се наслаждавам на това как вие ще приключите. Господин Искрен Митев. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги. Господин Николов, годината, в която вие ставате част от редиците на Възраждане, майка ви още е част от редиците на партия Воля в Пловдив. Може ли да обясните каква е тази връзка между Воля, ГЕРБ и вашата организация? Има ли я, няма ли я? И как вие ще бъдете представляващ само на Възраждане като общински съветник, евентуално на София? И за да не говоря само за вас, ще говоря и за аргументите ви и ще кажа, обяснете, като сте такъв голям икономист, не са ли тецовете на загуба последните 10 години и няма ли да фалират след 2 години? Кой тогава ще плаща заплатите на тези хора, които вие лъжете? И като говорим за безсърдечни хора, чудя се кое е по-черно. Отровата, която бъват тецовете или вашите черни сърца? Лъжци такива, измамници. Аз това лице отдавна съм казал, че не смятам, че трябва да бъде коментирано. Да сте жив и здрав, господин Митев. Това ще ви бъде последното Народно събрание и вие сам го знаете. Да си бяхте подали оставката в онзи ден, когато излезна записа на вашия организационен съвет, когато там отзад на кулуарите ми казахте, аз и мислех дали да си подам оставка, обаче мои близки ме посъветваха да не го правя, защото иначе с какво ще се занимавам? Така ли беше? В старото Народно събрание. Господин председател, благодаря за забележката. Въпреки всичко, вие като олицетворение на страха в това Народно събрание, ви предлагам да гледате надолу и да ме оставите да се изказвам така, както смятам за добре. По отношение на въпросът на господин Проданов, да, виждам връзката и тя е много ясна. Връзката е американска. Връзката е американска, защото България е колония, в която всеки опит ние да изградим някой енергиен полезен за страната ни проект, бива спиран, защото нашите така наречени евроатлантически партньори нямат интерес ние да сме енергиен лидер в района. И много ги боли, че дълги години сме били такъв и в момента се опитват да унищожат българската енергетика. Аз лично март месец бях на посещение и някои от хората в тази зала също бяха в официално посещение в Европейската комисия. И там зададох съвсем директен въпрос. Каква е стратегията на Европейския съюз по отношение на зелената сделка? Защото ако презумпцията е, че изчерпаемите ресурси в един момент ще свършат и това ще предизвика енергийна криза, какво точно правим, когато спрем да използваме изчерпаемите ресурси по-рано и предизвикаме същата тази криза по-рано? Това може ли да бъде стратегия? Те повдигнаха рамене и общо взето казаха, да, така е, прави сте. Няма как да продължим да използваме количеството енергия, което използваме към днешна дата. Най-вероятно всеки ще трябва да се ограничи и да използва с поне 30% по-малко. Ние нямаме стратегия как да излезем от тази ситуация. Това казаха те. Другото, което казаха е на въпрос, следите ли какво се случва в България? Знаете ли, че има решение да бъде предоговорен плана за възстановяване в сектор енергетика? Те казаха да, следим, само че никой не се е свързал с нас. И това, което също казаха е, че дори да се свържете с нас, практически е невъзможно, защото вие трябва да сте в рамките, които ние сме поставили. И какви са рамките, които те са поставили да унищожат енергетиката в Европа? Могат ли това да бъдат рамките? Защо не развиваме атомни електроцентрали? Нали е чиста енергия?
Защо се отказваме от всякакъв прагматизъм на тема енергетика? Отговорът е прост, защото тук имаме пионки, които нито се чувстват българи, нито имат някакво усещане за род и за родина, нито имат някаква съвест, нито имат някакъв морал. И всички вие, имената ви трябва да бъдат забравени от историята. Други изказвания? Лично обяснение. Заповядайте, господин Митев. Уважаеми господин председател, трябва лъжите да се адресират от тази трибуна. Господин Николов, от 15 годишен работя и винаги съм работил и съм си изкарвал прехраната с двете си ръце. И всеки, който ме познава, може да го каже и да го гарантира. Така че не знам вие дали сте... Не знам дали вие сте професионален и какво сте, и дали сте политик или не сте, но знам едно, и то е истина. И това е, че майка ви минала през всички партии, докато е била част от Воля. Вие ставате част от Възраждане и аз го казах от тая трибуна и това е факт. Вие не сте независим човек. Вашата фирма е финансирана с пари от Европейския съюз, което ви прави принадлежен към Европейския съюз, от който вие искате да излезем. И това е смешно и жалко. Вие сте една фалшива опозиция и това е един фалшив вот на недоверие на едни патерици на ГЕРБ. Придържите се към личното обяснение.